това, че в годините наистина е била толкова верен партньор. Голяма част от нашите постижения са, защото и тя, и Бени Джонс, и Гери, и абсолютно всички, и Славчето са хора, които са подкрепили нашите каузи. Маги, ти си един невероятен водещ, който по рейтингите на ГАРП върви все по-нагоре, така че трябва да надграждаме. И малко казвате, че сме в женско време. Аз искам обаче да благодаря на мъжете, защото аз съм една успяла жена, защото имам мъж, който ми направи три деца, имам три значита и той ме търпи с всичките останалости, така че аз поздравявам мъжете по моя живот. Мисля, че в скоро време няма да имаме място за награди. Трябва да направим една нова стена на славата, защото, както и Маги Гигова потвърди, за 10 дни Мария вече е с 3 награди напред. Как се случи това? Ели, наистина аз съм изумена. Като цяло почти не съм ходила на толкова много събития. Моите награди наистина са за последните 10 години и те така си имаха своето място на моя стъклен шкаф. И днеска вече започнах леко да разреждам. Но всъщност, може би наистина това е оценка на нашата работа. Колкото нескромно да звучи, аз смятам, че нашата малка медийна група има големи амбиции. И наистина започнахме някакси да го показваме и хората да ни оценяват. Това, разбира се, в никакъв случай не ме възгордява. Това само ми показва, че имам много добър екип, който работи невероятно. Че всички вие правите цялата тази магия, нашата телевизия и Code Fashion и Code Health да имат все по-добри резултати, според ГАРП. И не само според нас, да. И всъщност не са това една оценка. Аз го приемам като добре свършена работа. Това ме мотивира да надградим много нови неща. Всъщност аз така вече го издадох и вчера пред Злати, но сега ще го кажа и на тебе. Всъщност на всички е ясно, че ние вече започваме да влизаме в медийния бизнес не само с телевизия. Много скоро ще очакваме и печатни издания, поредица от много премиум лъкшери партита. Съвсем скоро се върнахме от чужбина, където бяхме поканени от международен партньор да правим неща с него. Така че, може би, ще има код избухване. Ами, мисля, че тези две години на застой в ивент бизнеса и въобще като цяло на света ни направиха по-чувствителни и може би вече сме по-признателни един към друг. Виждаш, че в момента наистина наградите се раздават и хората искат да бъдат благодарни и дано да има мир и любов за всички. Аз много се надявам да е така, защото аз също някак си мислех, че след ковида хората ще станат по-добри, по-смирени и защо по-обичливи. Да ти кажа честно, нямах такива наблюдения, но като че ли от последния месец нещата май се промениха. Аз винаги съм била позитивен човек. Днеска много хора казаха, че дамите движат света, бизнеса, но каквото и да е, аз искам да отдам своята абсолютна и категорична благодарност и на мъжете в моя живот, защото без тях няма да има жени. Без мъжете, жените няма да могат да бъдат майки. Без търпеливи мъже, като моя мъж, жените няма да бъдат успешни бизнес дами, а явно има и други търпеливи мъже. Така че аз съм много щастлива, обичана жена и пожелавам на всички наистина да живеят в страхотна мир и хармония със себе си, защото това е моята формула и тя е много работеща. Виждаме, че е така. Ами пожелавам ти тази вечер все пак малко да се насладиш на партито и да починеш. Мъничко! Да пиеме вино! И винце, да.